Трябва да направим така, че те да отидат в Брюксел. И още нещо. Тук няма нито един. Не познавам нито един, от когото аз да се срамувам. Ние с вас нищо лошо не сме направили. Напротив, хубавите неща в Стара Загора, хубавите неща в България, ги правим ние с вас. Прави ги ГЕРБ. Така че утре, когато дойде денят на изборите, ние отиваме да гласуваме гордо, защото ние сме тези, които направиха хубавите неща. И няма от какво да се срамуваме. Ако някъде сме сбъркали и виждате какво прави премиера, да, ние се поправяме. Така че нека да изпратим нашите посланици в Брюксел. Нека да направим необходимото, че те да са там.